Имаш интересна идея, но когато я запишеш, не ти звучи така, както си представила. Познато. При говорещите видеа и точно при япен видеята не е важно само какво казваш, а и как го казваш. Хукът не е само текст, то е и енергията, с която говориш. Когато снимаш, остави място над главата си и служи там темата, за която говориш. Дръжа между 3 и 5 секунди, но не я комбинирай с субтитри и още текстове. Като заговорихме за субтитрите, дръж ги чисти, без много анимации, защото разсейват. Ако не знаеш какво да правиш с ръцете си, дръж нещо или най-добре говорещи ръце, използвай ги. И нещо много важно, не го записвай като реклама, запиши го като мнение, позиция, история. Също така не снимай в стерилна среда, най-добре в колата, в къщи, парка и не се опитвай да се харесаш на всички. Първо, че е невъзможно и второ, колкото по-искрено и конкретно говориш, толкова по-лесно ще се свържеш с твоите хора и ще изградиш бранд, който се помни. В следващото видео ще ти покажа как да избереш теми, които карат хората да се чувстват разбрани и да се свържат с това, което казваш.